Здравейте и с прогнозата за времето. Днес в западните и централни части от страната ще се задържи предимно облачно и дъждовно. В югозападна България количествата на валежите ще са значителни. Поради тази причина днес е обявен код жълто за 4 области в този район. В Южна България валежите ще са по-малко и по-слаби. След обяд се очакват и временни свания и намаления на облачността. Там ще остане и по-топло. Дневните стойности ще достигат 17 градуса. В западните райони от страната обаче през деня температурите ще са между 5 и 10 градуса, хладно ще се задържи в столицата, стойност ще бъде до 6 градуса, а налягането в днешния ден ще остане ниско от средното за месеца. Днес над планините ще е облачно с валежи от сняг. В източна Стара планина, района на Странджа и валежите ще са на малко места и ще са от дъжд. Значителни валежи обаче се очакват в Рило-Родопският масив. Ще остане ветровито в планините, където ще духа временно силен вятър от юг-юго-исток. В началото на новата седмица и над по-голямата част от Европа ще бъде предимно облачно. През деня от запад над британските острови ще започнат валежи, които на много места ще са значителни. На скандинавския полуостров ще бъде ветровито, дори малко по-топло от обичайното за тази част на годината. На отделни места в източна Европа ще има превалявания от дъжд, в северните части на Европейска Русия от сняг. Сняг ще превалява днес и в района на Алпите. Предимно слънчево и топло за сезона остава времето над Пиренейският полуостров. Над западното и централно Средиземноморие ще бъде предимно облачно с превалявания от дъжд. Временно спиране на валежите се очаква в южните части на Италия. Над Балканите ще бъде предимно облачно с значителни валежи, главно в централните и южни части от полуострова. В следващите дни у нас времето ще е предимно облачно.